Да. Аре, човек. Господи. Моля те се, дай ми нова граната. Умирам. Бягай. О, супер, даде ми по-голяма това. Трябва... добре, тук има стол. Мога да седя в столовете? Чакай, спорно мост. Не мога. Добре, дай да излизаме тук. О, там има още една къща, която не съм. О, шит, вълк. Вау. О, шит. О. Тук има бензин, но как... не е заключено. Той ще му ръба, Не, моля ви сега. След ме намера. Ти ли оставиш водищата, храники ли взимаш? О, този е по-голям част. Свекна малко просто. Кой ден сме? Третите. О, намерих си броня. Тук не е нещо, няма. Балуче. Тук нищо няма. Той ме почака да го отправи. За малко да умра. Не намерих още един чест. Това е супер. Още малко ще се стъмни. О, да бе, супер бе. Намерих нова братва. Вече. Ти ли си тут вълк? Да не мога причака отново, че да умра. Чай да взема малко плодове. Ела да те убия, зайче. О, супер, зайчки кракон, дойде ли? Никол, отиде ли си? Не можа да трейдна. Аз имам вълк. What the fuck? Какво направи, бе? Пръснах всичко. Заешко на краченце е тук. На, дръж на брат крака. Ама чакай, я умра. Дай. О, това зайче беше дебеличко. Просто зайче. Айде да стигна. Да потеглям там. Ще ми трябва доста дървета. Тук има шлясо. Трябваше да направи един часовник. Човек, всички дъски вътре ли влязоха и... Бах ти вълка. Стига съм преследвал. Последва и зайчета. Не идва и към мен. Нито искам. Направих един часовник. Я имам ли шляпа да направя? Приятелката ми умре, а сега трябва да се жива. Храна имаме ли? Да, имаме. Остава се. Няма ли кул? Бяс ли го фана? Елена, аз го фана. Къде е он? Ти ли става на козина? Чакаше на мен. Трябва да взема още лекла. Не може да ще взема такова леко.
може да са. Не, имуна, но дните се умножават. Ние още сме седнати. Пак печката шума. Печката. О, Виж колко храна има. окей, ние това му поддържаме. Да тръгнем. Не, трябва. Пазят я мутанти вълци. Не, алфа са. Алфа. От Тин Вулф. Даже се тръгна. И това намерих пак личи. Си попито и купи. О, супер, супер, супер. Чай да ти обера храната. Нещо Не съм друго. вижда да се отворя чиста. Аз за това се Какъв чест чай, аз готвя. Даде ми армор, броня. на мене виж какво ми даде. Кой го прави това? Фърлям му някой го прави. Много вълци, много вълци, много вълци, много. Ай, Там има къща. от стълбите, те не могат да скачат стълбите, нали? Да, не могат. Пъй тук има златен чист. О, тук да ми е чисто. Къде го намери този златен чест? Какво е това? Вау! Къде си? Чакай ма там. Идвам към тебе. Ей, вълчо, не ма. Аз нямам никаква на... Ой, тук има неща. Въй, варил с огън. О, вземи го. Идвам. И тук има един. Даде ми турба, меч, турба и братва. В един чест. Чай да пребера тези неща. Нямам време. Ето го, приятели, отваряме златни чест до самолет. Самолет. Какво е това? Даде ми нещо. Даде ми нещо. Да се прибирам. Това е... Добре. Дай да се прибираме, че става нощ. Шибана жаба. Приятели, умрях! От шибана мечка. Гледай я. Гледай я. Гледай я! Мечката там? Да, там. Имаш ли пистолет? Не. What? Цъкни фенера. Къде падна, бе, човек? Не знам. А как ще се върнеш? Приятели, това беше края на видеото. Чакайте втора част, как ще отворим жабешкото измерение с ключовете. Чао! Лайкнете си, има последвайте. На 1000 абоната